Мамо, какво правиш? Пишеш ли? Я да видим какво си написал. Ти си написал на Нико буквата, мамо. А не напишах. А сега ще напишеш ли на мама буквата? На М мама. Това е на Нико буквата, но виж малко по-надолу. Ей, тук направи чертичка. Ето това ето я. Това ли е М мама? Ето е. Браво, мамо. Ето я. Какво е това? Мама. М мама, така ли? Мама. Може ли да ми направиш едно балонче? Това е това. Ами, не знам. Не знам точно какво е. Поред мен аз ти подсказах даже без да искам. Да, казах. Може би 29 всичките са там. А това е в Фани, така ли? Ето това тук. Виж и там. Радой Ранин. Павел Вешинов. Разбирам, че става въпрос за, може би, за научна фантастика. Така че не е много следно разбира. От изброените писатели, най-вероятно... Ей, с тая буква най-много се гордея аз, мамо. Де ти е написал. Това в Фани. Сега на Тейчо буквата. Поред от тях гласеше, че робота никога не може да наранява човек. Втория, че трябва да се подчинява на човешкият. Това ли е на дядо или на Тейчо? А това какво е? Това е вогън. Това е трапец, бе, мамо. Това е вогън. Това е вагонче ли е, рисуваш? О, мамо, страхотно е. Направо е страхотно. А другото му колелце? Това е мамо колелце. Мамо, виж това вагонче, защо има едно толкова малко и едно толкова голямо колелце? Това е татко. Татко колелце и дете колелце, така ли? И мамо. И голямото мама. А сега какво рисуваш, мамо? Твоите. Моите на М мама или на Ф Фани? Мамо, направо си страхотен. Релси ли рисуваш сега? Браво, мамо. Страхотни релси направи ти.